Здравейте! Значи, ако знаете колко съобщения получих с въпроса какви обувки ще ми препоръчаш, ще се очудите направо да си помисли човек, че разбирам нещо от обувки за бягане. Всъщност, надявам се не прозвучах неуважително, много се радвам, че ми задавате този въпрос. Това е комплимент за мен, защото изглежда съм оставил впечатлението у вас, че разбирам от обувки за бягане. Мога да кажа, че разбирам от обувки за бягане за себе си. Дори и аз продължавам да се уча, също така излизат нови технологии, нови модели, нови неща, които да опитам. И винаги, когато отида до магазина да си купя обувки, се съветвам с продавач-консултантите и винаги научавам по нещо ново. Но трябва да ме разберете, че въпросът какви обувки ще ми препоръчаш е един от най-трудните въпроси, които са ми задавали някога. Така, значи, ако ме попитате каква кола ще ми препоръчаш, се чувствам по-уверен да ви помогна. Но с обувките работата е много сложна. Затова идеята на това видео е не да ви кажа какви обувки да си купите, а просто да повиша вашата информираност, за да можете вие да направите своят избор. Няма конкретна формула, която да ви предложи най-подходящите обувки. Всичко зависи от всичко. Главната тема на това видео ще е трейл обувки. Обувки, нали, за дълго бягане, за планинско бягане. Така че няма да засягам теми за пистово бягане и шосейно бягане, тъй като там пък въобще не съм компетентен, пък и не ми е интересно. Не се обиждат хората, които бягат по писти. И така, ако вече имате опит в бягането, може да пропуснете това видео, не си губете времето. Тези, които искат да научат нещо повече, може да продължат да гледат и се надявам наистина да мога да предложа нещо повече, за да надградите вашите знания. Но съм сигурен, че много хора, които гледат това видео, всъщност имат повече познания от мен на тема обувки за бягане, но аз също потърсих помощ от специалисти, така че не се притеснявайте, няма да е само моето мнение и опит вложено в това видео. Първо, конкретно за себе си бих искал да бягам по възможно най-естествен начин и съответно самото ми ходило да взема възможно най-естествената позиция от чисто еволюционна гледна точка. Което ще рече, че аз симпатизирам на обувки, които са по-широки отпред при пръстите и нямат наклон на подметката. Но разбира се, това са си абсолютно лични предпочитания и въобще не обвързвайте вземането на вашето решение с моите лични предпочитания. И така, на въпросът, вечно зеленият въпрос, какви обувки ще ми препоръчаш? В началото, когато получих първите съобщения с подобно запитване, отделих време и се опитах да помогна на хората, но наистина, за да ви дам горе-долу някакви насоки, това означава, че трябва да се впуснем в една много дълга кореспонденция. Мое щастие, много хора ми писаха и това ме радва. Изглежда, има и хора, които гледат моите видеа. Затова реших да направя това видео и дано успея да ви помогна. Но преди да изложа собствената си гледна точка и да споделя собственият си опит при обувките за бягане, реших да се посъветвам с истинските специалисти. Затова реших да се допитам до мнението на професионалистите. Здравей, Мария! Здравей, Мартин! Какви обувки за бягане ще ми предложиш? Това е добър въпрос. Какви ще ти предложа конкретно на тебе? Това е правилният въпрос, защото няма една единствена универсална обувка. Обувките са много различни, те са за различни цели, те са за различни терени и като цяло няма една обувка, която да пасне на всеки. Тоест, грешно е схващането, че когато наш приятел или познат е постигнал целите си, които е заложил, дали да избяга маратон, или да подобри времето си с дадена обувка, това ще се случи и с нас. Тоест, за да предложим една обувка, е важно да разберем какви са нагласите на съответния бегач, какви са неговите нужди и съответно от каква помощ има нужда, така да се каже, за да постигне своите цели. Добре, какви са стъпките? Сега идвам при теб, да. И те моля да ми
препоръчаш обувки за бягане? Първото нещо, което ще те питаме е за какъв терен са. Тоест много ясно да разграничим. Дали ще се ползват в планината или ще се ползват в така наречената градска среда. Тоест дали ще бъдат шосейни модели. Оттам насетне вече обувките в тези две категории също биват различни. Дали ще бъдат улекотени, състезателни. А при планинското бягане, съответно, грайфера доколко ще бъде изразен. Дистанцията има огромно значение. И не на последно място опитът на бегача и неговите нужди. Тоест, има ли някаква специфика, има ли някакви оплаквания, какво точно гони, за да можем да му предложим обувка, която максимално да паса на целите му. Защото истината е, че в магазин обувката се пробва. Да, усещаме е комфортна, но това не означава, че излизайки да бягаме с нея, на всяка цена тя ще ни пасне. Затова е много добре да се запознаем малко повече първо ние от нуждите на бегача, за да можем да му дадем насоки, а оттам насетне той сам да направи информиран избор. Значи обувката трябва да се персонализира. Точно така. Не случайно и в магазина предлагаме, не съм ги броила, да не подвеждам, но със сигурност имаме над 160 модела в момента. Обувки специализирани само и единствено за бягане. Така, а освен че обувката трябва да се персонализира, мисля си, че е добре човек да има различни видове обувки, за да ги сменя. Това е страхотно и трябва наистина, ако бегача може да си го позволи да го направи. Обувките е много важно, освен за терените, както казах, за планинските терени и такива, които са в градска среда, шосе, писти и така нататък. Сами по себе си обемите бягания са различни, затова наистина е добре, ако човек може да си позволи да има повече от една обувка и така да се каже да направи една ротация. Тоест за съответното бягане да излезе със съответната обувка. Добре, а защо смяташ или смяташ ли всъщност, че хората подценяват важността на обувките за бягане? Предвид такъв, дори аз направих тази грешка, когато за първи път започнах да бягам преди 5-6 години и започнах с... Не исках да инвестирам толкова пари за качествени обувки за бягане и започнах с туристически обувки. Да. И избягах едни 20 км по асфалт и после колената ми бяха разглобени. Да. И усетих тогава нуждата от специални обувки, предназначени за бягане. Всъщност Running Zone беше магазина, в който дойдох и тогава Никси ми помогна много. Мисли, че в България подценяваме важността от обувките за бягане? Или... Не. Пък може да има един такъв момент, в който това си е една инвестиция. Точно така. Аз също мисля, че това е... И хората решават първо да опитат. И аз да видя дали ще ми се понарави бягането и взимат от гардероба каквото им останало нещо старо и тръгват. Но според мен това е грешно, защото това е един лош старт и може да не им хареса бягането. Факт. Истината обаче, че човек така е устроен, че не винаги е постоянен в това, което иска. Тоест днес... целта ми е да изляза и да започна да бягам, обаче утре може би ще реша, че ще започна примерно да плувам или да карам колело. Всеки един спорт със сигурност изисква инвестиция. Смятам, че в бягането не е чак толкова голяма инвестицията, защото важното е наистина да се почне с обувки за бягане, оттам насетне вече да се надгражда с останалата екипировка. Започвайки в началото, ти примерно си успял да избягаш 20 км, но доста от бегачите няма да успеят да направят такова дълго бягане. И надали дори още след първото бягане ще осъзнаят, че обувката е неправилна, просто защото няма да усета толкова бързо дискомфорта. Не смятам, че е толкова грешно, до някъде е нагласа, до някъде наистина и факта, че екипировката е скъпа и инвестиция, затова и съответно нали, човек си дава малко време да види дали това ще продължи да го практикува, за да инвестира съответно в него. Така че не го отчитам като чак толкова голяма грешка, но си прав, че наистина може да откаже човек от бягането, просто защото остава с грешното впечатление, че бягането му вреди страшно много на колената, на таза, примерно оплаквания в кръст и така нататък. А те всъщност да са резултат от точно от неправилната обувка, от неправилната стойка в началото, от самото натоварване в началото, нали, с което организма трябва да свикне. Обувката за бягане е важна. По-скоро бих апелирала наистина, когато човек се позапали малко повече, той излиза да бяга два пъти седмично, вече наистина да помисли за обувката си за бягане. Ако епизодично в месец се излязал два пъти да бяга, може би наистина ще бъде безмислена инвестиция. Добре, да се върнем към моя случай. Така, идвам при теб и казвам, първият въпрос беше на какъв терен ще бягам. Точно така. Трейл и също така
в планината. Тоест, трябва ни обувка, която да бъде с грайфер. Нали така? Да. Може ли да отидем при обувките с грайфер, за да ми е по-лесно? Добре. Интересното сега е, ти ще бягаш трейл. За мен е важно да знам какъв е твой опит в бягането. Тоест, ти си от хората, които те първо ще прохождат и ще отидат за трети или за четвърти или за десети път в планината, или си човек, който вече е бягал година, две и трябва да смени обувката си, с която е бягал? Добре, трябва, за да го... Да. Нека да го направим съобразено с моята конкретна истинска добре ситуация. Добре. Пък всеки вече може да си да дойде и да си направи тези, да мине през всички тези стъпки за себе си. Така, моят случай, аз вече бягам от 5 години и това, което ми прави впечатление е, че се чувствам по-добре, когато намалявам дропа. Стъпваш предна част, добре. Да, това е разстоянието в височината на подметката, предната част и петата. Точно така ли, грубо казвам, наклон, под който се намира кръка. Производителите си задават някакви стандарти, т.е. ние ако седем сега с линейка да измерим, сигурно няма да докараме дропа, който е обявен. Истината е, че си има стандарти за мерене на дропа. Разликата е точно така, височината на пяната в петата минус височината на пяната при пръстите. Грубо казано, това е разликата или наклона, под който се намира кръка в обувката. Колкото по-голям е дропа, толкова повече обувката е ориентирана към стъпване пета пръсти. Тоест имаме едно повдигане малко повече в петата и обувката съответно подкрепя бегача, който е хил страйкър или приземява първо на пета. При планинското бягане обаче тук терен е относително динамичен, така да се каже. И наистина прави впечатление, че дори бегачи, които обичайно бягат с по-голям дроп, се чувстват по-добре в планината с по-малкия дроп. Но пак казвам, това е много индивидуално и не е на всяка цена. Самите производители, дори виждаме линиите им, които предлагат за обувки за бягане, за планинско бягане, съответно са ориентирани към малко по-малък дроп. Така че... Добре, аз искам по-малък дроп, до добре 4-5 мм, това ми е психологическата граница, след това започвам да го усещам. Добре. И също така бих искал вече малко повече пространство за пръстите отпред. Добре. Тук вече е фитването на обувката. Нали? Това ще го усетиш при самото пробване. Тоест ще видиш дали те стяга, дали съответно натиска малките ти пръстчета или имаш някаква специфика отпред при палеца и той се удря в борда, така да се каже. Нали? Така че това е самото фитване. Това ще го разбереш само когато пробваш обувката. Нали? Факт е, че има модели, които са по-широки, както Ultra, нали, там Foot Shape е изключително специфичен, нали, и съответно има достатъчно пространство при пръстите, но тук говорим за нула дроп. Окей, разбрахме, че искаш по-малък дроп. По-малък и дори нулев, няма дори против нулев. Дори нулев, добре. Да. Тук вече трябва да отчетем и нещо друго. Ти правиш дълги бягания или правиш по-кратки бягания? Значи ще ми трябва някаква обувка за дълги бягания, но същевременно трябва да ползвам и за тренировки. Тренировките ми са до 10-20 км. Добре, търсим една обувка, която да ни свърши работа навсякъде. Да. Тук по-скоро трябва да изходим от твоето усещане за комфорт. Има бегачи, които биха се чувствали комфортно, независимо дали е краткото, дали е по-кратко бягане, по-късокото дистанция, с обувка, която има по-добро ниво на омекотяване. Тоест има малко повече пяна в нея. Защото общо заето, нали, сме с презумпцията, че обувките, които имат малко повече пяна, са ориентирани малко повече към по-дългите бягания или към хората, които търсят повече комфорт. Mm-hmm. Нали, защото малкият дроп, ето примерно, нали, ласпортивата, Хелиоса ти е с 4 мм дроп, с такъв дроп ти е и торента на Хока. Но както виждаш, наличието на пяна е корно различно, наклона на кръка е еднакъв, но наличието на пяна е различно. Така че вече тук трябва да изходим и от усещането за комфорт и за това с какви обувки си бягал до сега. Проблема тук при Хелиоса най-вероятно ще бъде ширината на обувката, възможно и при торента също. Но пак трябва да се пробва. Така, в момента ползвам Хока за дългите ми бягания. Challenger, мисля, че се казваше. Добре, тя е от терен обувка, само да я видя къде ето я. Да. Чувствам се страхотно на дълги дистанции, много съпорт получавам, добро омекотяване и това е първата обувка, с която аз бягам дистанции 160 км и повече, без абсолютно никакви проблеми по окачването. Обувката наистина е страхотна, води се от терен, отговаря на изискванията ти за дроп 4 мм, между 4 и 5. Тук единственият достатък, който аз бих могла да отчета, че грайфера не би дал добро сцепление на малко по-хлъзгави терени, на малко по-каменисти терени. Нали, това би го направил примерно спидгота, който има вибрам.
Но тук проблема ще бъде фита и ширината на обувката. Както ясно се вижда, SpeedGoat е доста по-изострен, така да се каже. Тоест той би могъл да се усети по-тесен. Дори погледната отдолу обувката, много ясно се вижда каква е структурата. Нали? Тази е доста по-прибрана в частта средата на ходилото. Така че за мен една обувка трябва да се пробва, да се види фита. От гледна точка на това, което ти търсиш, аналог на Challenger ATR, може да пробваш Challenger, ако примерно това е следващия модел на тази, която имаш. Калдерата, примерно на Brooks, е също такъв тип обувка, с 4 мм дроп, улекотена обувка, с достатъчно наличие на пяна. Тя отново е широка, Trail Track гума, която дава много добро сцепление, смятам дори, че може би ще е по-добро, отколкото на Challenger-а. Обувка, която също се доближава, примерно е Пелегрина на Сокони. Пак с 4 мм дроп, тук обаче Грайфер е доста по-изразен, малко по-агресивен. От гледна точка на фита, мисля, че също ще усетиш малко по-прибрано обаче. Така, един логичен въпрос, който мен не ме касае, касае хората, които бягат по асфалт. Аз по асфалт не бягам. Те имат нужда от съвсем различни обувки, нали? Точно така, точно така. Значи според мен, аз нямам никакъв опит с бягането на асфалт, освен няколко опита от по няколко километра. Според мен да се ползват обувки с такъв грайфер на асфалт е като да се ползва планинско колело с планински гуми по асфалт. И вече когато се сложат гуми за асфалт, се усеща разликата. Точно така. Най-приятно. Аз така, такова сравнение си направих. Не само това. Дори самото, нали, ти ще усетиш, примерно, скоростта на колелото по-лесно, ще го караш съответно и така нататък. Това наистина ще го усетиш като разлика и в обувките. Просто защото, когато обувката е създадена за планинско бягане, тя неминуемо има едни твърди бордове, които в градска среда не се слагат. Те са излишни, да. Не се пазим от камъни. Това е за протекция, да. Точно така. Също така, пяната дори би трябвало да е една идея малко по- стиф и малко по-твърдо, отколкото пяната, която е на шосейните модели, просто защото, нали, тук в планината сме с очакване, че ще минем през камъни, през доста неравни и твърди повърхности и трябва да съхраним и ходилата. В доста от обувките има рок-шилд гардове, нали, такива специални слоеве, които да предпазват, което обаче в градската обувка го няма. Нали? Градската обувка, извинявам се, че ползвам тази дума, искам да просто това е цялата урбанизирана среда, нали? Той срещаме се с асфалт, в парка с алеи, имаме възможност да бягаме на писти. Може и на село да ги ползвам. Точно така, но истината е, че на село трудно може би ще бъдат асфалтирани пътищата. Поне на мен асоциацията за селото са ми едни кълдърмени улички, да. И няма наличие на асфалтиране. Така че да, обувката за планинско бягане и за бягане в урбанизирана градска среда е различна. Тук има и друго нещо, което трябва да отчетем като фактор. Аз казах, че обувките за трейл бягане доста по-често в момента са с по-малък дроп, отколкото с дроп между 10 и 12 мм. Защото самият терен е изключително неравен, т.е. има изкачване, има спускане, там техниката на бягане оказва голямо влияние. Понякога дори бегач каза на мен, дропа ми пречи, защото аз скачвам, спускам и така нататък, докато в градска среда се очаква, че бягаме наравно. Нали? Неравностите не са с някаква голяма денивелация и така нататък. И всъщност това, което се случва, е, че товарим по един и същи начин ставите, мускулите, сухожилията. И когато има някакъв проблем, някакво отклонение, като оверпронация, като супинация, обувката наистина, или пък обувката е с по-малък дроп, а ние сме хилстрайкъри, тук вече има много предпоставки обувката да усетим неподходяща за нас, да имаме някакви оплаквания, просто защото трябва да съобразим доста повече неща, свързани с нашата физиология и това, което се случва по време на бягане. Добре, значи според информацията, която получавам до момента, би трябвало да се ориентирам към алтра, защото... Добре, точно така. Ако ти се чувстваш окей с обувка с 0 дроп, защото разликата между 0 и 4 мм дроп я има. Нали? Не е като не е той също да бягаш с обувка с 4 мм дроп и да бягаш с обувка с 0 мм дроп. Добре. Това, което много хора ги вълнува, и мен също, когато си купуваме нов вид обувки за бягане или за първи път обувки за бягане, е дали това е моята обувка и как мога да взема най-правилния избор, как мога да разбера дали ще се чувствам добре в тази обувка и да знам, че ще я ползвам. Истината е, че това е доста
така да се каже, труден процес. Избора на обувка е труден процес, особено когато бегач е начинаеш, той няма опита, не е скъсал някои чифта обувки, не е направил грешки да си купи обувки, които се оказва, че не са му комфортни. В един момент разбира защо не са му комфортни. Тук е нашето място да дадем насоки на бегача, т.е. разпитвайки го, получавайки малко повече яснота за неговите нужди, за неговите потребности. Предлагаме видеоанализ по време на бягане, т.е. да видим как стъпва бегач, какъв е стил и техниката на бягане. Както казах, за бягане в градска среда е изключително важно дали се стъпва в предна част, дали си хил страйкър, дали стъпваш на цяло ходило, за да съобразим дроп. Съответно, виждайки пронаците, пък съобразяваме други елементи в обувката. Та мисълта ми е, че за да се избере обувката, наистина, добре е бегача, първото нещо е да я пробва. Тоест, да не я избира само четейки информация. Това може да го направи бегач, който има много опит и който наистина е скъсал много обувки. Да, и те всъщност, когато имат опит, най-вероятно те трябва да четат техническата характеристика, а не мнение. Подобна, точно така. Мисля, мнението за мен, то това си е приложимо за този човек. Точно може така. Може да няма нищо общо с мен. Точно така. Най-голямата грешка е, в началото пак го казахме с тебе, нали, моят приятел си подобри времето или си постигна целите и затова аз искам същата обувка, за да мога да напредна по-бързо и да бягаме заедно с него. Трябва да се съобрази обувката. Факт е, че понякога наистина е възможно да не вземем правилното решение, да залитнем. Тоест, да сме си избрали обувка, нали, слушаме много характеристиките за нея, говорят ни приятели, че е страхотна, идваме, пробваме я. Тя на място ни е комфортна. Ние, примерно, обръщаме внимание и казваме, вие до сега сте бягали с традиционна обувка, която е с 10-12 мм дроб. Много рязко ще слезете, примерно на 4 или на 0, още повече, че виждаме, че бягате пета пръсти, нали, това е за такъв тип промяна в профила на обувката е необходимо време, нали, ротация, както си говорихме с тебе, да имаш няколко обувки, нали, това също е добро нещо за изграждане на дори на техниката и когато имаш и някакви цели, наистина да имаш и обувки с разлика в дропа, защото, примерно, не можеш изведнъж от обувка, която е 12 мм дроп, наистина да слезеш на обувка, примерно 4 или 0, ако естествено не стъпваш предна част. Ако стъпваш предна част и грешно си тръгнал с голям дроп, ясно е, че ти си окей с малкия дроп. Но когато си хил страйкър, стъпваш пета пръст, искаш да промениш стила и техниката си на бягане, трябва да стане, но не на всяка цена. И всъщност, преминахме от темата в другата, твой въпрос беше, нали, как няма да сбъркам. Наистина не трябва да се подвеждаме от това, което са казали другите, да се опитаме да се вслушаме в съветите. Нали. Екипа на Running Zone е само от бегачи, то опитни бегачи, хора, които бягат и дълги дистанции, маратонски дистанции, нали, хора, които в времето са имали контузии, травми, т.е. познават и обувките, познават и говорят език, както ние често да. Сигуваме, ние говорим вашия език. Но не трябва да забравяме, че вие сте консултанти. Това е много важно хората да го разберат. Вие консултирате, давате съвети, точно така. Предвид конкретния случай, но хората, според мен, не бива да очакват, че вие ще изберете за тях перфектната обувка. Така е. Абсолютно няма, но това съм не е съгласна. Възможно. Абсолютно съм съгласна, не е възможно, просто защото аз не съм в твоите обувки, както да. Има един израз, нали? Всеки човек е толкова индивидуален, толкова различен. Не случайно, когато отидем на лекар, няма едно лечение за всички болни от грип, примерно. Нали? Лечението е строго индивидуално, спрямо нуждите на човека. Така и с обувките. Тоест, ние можем да дадем насоки. Винаги се стараем да дадем поне 3-4 модела, които са със сходни характеристики, отговарят на очакванията на бегача, с който си говорим и който консултираме, а той наистина, влизайки в тях, да усети фита, да усети комфорта, да усети дали някъде не го подпира. Нали? Винаги ги молим да останат малко по-дълго с тях в магазина, да ги разходят. Освен докато бягат на пътеката и правяки видеоанализ, има такива бегачи, които не искат видеоанализ, не обичат пътеките, тогава им казваме, бягайте по дължината на магазина, нали? Опитайте се да усетите обувката. За съжаление, тук по нашите ширини. Брандовете нямат политиките, които, примерно, в щатите са доста разпространени, нали, носиш една обувка, тестваш я, тя не ти паства, бранда е готов да ти върне парите или да ти даде друг модел от линията си, за да бъдеш максимално доволен от избора си.
За съжаление, брандовете не ни подкрепят за подобно нещо и ние не можем да си го позволим, но истината е, че да, когато излезеш да бягаш в реална среда, когато излезеш да бягаш няколко пъти с обувката, тогава наистина ще усетиш дали си направил правилни избори или не. Но е важно да се информираш преди да го направиш. Добре, и как да преминем сега към следващата стъпка? Горе-долу определихме обувката, от която аз имам нужда. Как мога да разбера сега как ще се чувствам в нея? Пробвам ли я или... Точно така. Добре. Ти я пробваш, обуваш я, това, което трябва да помислиш е фита. Тоест, първото нещо е почваш да си мислиш, аз сега обувам, дали ме стяга. Както ти каза, че обувката трябва да има повече пространство при пръстите за теб. Другото нещо е, тя в момента ми е окей като дължина, обаче аз този чорап ли бягам в планината? Аз защото за планинско бягане бягам с по-мекотени чорапи, примерно, което ще рече, че темата ни допълнителни слоеви или доста са факторите, нали? Т.е. чорапа може да обере още малко пространство от обувката. Нали? Да, а другото нещо, което на мен ми прави впечатление при много дългите бягания, които при мен могат да продължат и 40 часа, е, че кръка ми пораства с един размер, разлика до края на състезанието. Така че аз ако си взема обувки, които напълно ми пасват и ногтите опират, това означава, че след 40 часа ногтите ще искат да пробият обувката. Това е изключително противопоказно да изберем обувка, която да ни е точно на дължина. Тоест, съвета за аванс е 0,5. Което обаче... 0,5 см или да, размер? Да, или... Сантиметър, 0,5. Да. Което реално е много индивидуално, защото както казваш, ти знаеш, че на теб краката ти отича. Тоест, бегача може да си избере 1 см аванс. Но тогава той е наясно със себе си, че знае, че има тази нужда. Ако обаче бегач, който обичайно не се е сблъсквал с толкова дълги бягания, не му тичат краката, тогава би било една идея малко подвеждащо за него да му предложим такъв двоен, така да се каже, аванс, просто защото той със сигурност ще усети дискомфорт, че има приплъзване на обувката, точно така, на самия крак в обувката. Така че тук има някакъв горе-долу казан стандарт за аванс, но пак той е индивидуален. Със сигурност обаче не трябва да отсъства. Тоест, да, може да не ни е комфорта на 1 см аванс, както ще си купи някой, който бяга дълги бягания, ще му откат краката, но със сигурност трябва да имаме аванс. В трейл бягането пък там вече категорично трябва да имаме аванс, защото при спускане рискуваме наистина да се пребереме с доста дискомфорти. Аз този проблем с промяната на размера на крака по време на бягане го разрешавам с два чифта обувки и обикновено на дългите дистанции имаме дропбек на средата точно на трасето. Така, да. И аз започвам да речем с 41,5 размер и в дропбека си оставям 42,5. И първата половина с по-малки обувки, втората половина с по-големи обувки. Ето това пак е ротация на обувки, нали? Тук дори може да е един и същи модел, но с различен размер, за да ти даде максимален комфорт по време на твоето изпитание. Добре, може ли да пробвам сега Ultra и да видим как ще се чувствам? За първи път поставям Ultra на краката си. Усещането е страхотно. Чувствам си предната част на ходилата повдигната. Определено, според мен, не са обувки за бягане, за приземяване на пета. Само за бягане на предната част на крака. И сега ги пробвам на пътеката, така ли? Да, като обърнахме внимание, че това не е модела на Ultra, който ще ти даде добро омекотяване за тези дълги бягания, за които ти спомена. Сега за трейл бягането, аз не бих ти предлагала да правим анализи, да мерим информацията, защото както си казахме, ти бягаш по наравен терен, стъпваш навътре, навън на кръка, просто защото самия терен обуславя това да стъпваш по различен начин. Не случайно в обувките за трейл бягане много трудно се срещат модели, които да имат системи за поддръжка, така наречения support и контрол на пронацията. Нали? Тук обувките са неутрални, тук по-скоро трябва да съобразиме омекотяването на обувката, т.е. дистанцията и комфорта, който търсим. Трябва да съобразим грайфера, съответно дали отговаря на терена, на който ще бягаме, дали е прекалено агресивен, прекалено роки, така да се каже, терена, или е такъв, който е повече почва, повече опесъчени пътеки, нали? Трябва да съобразиме грайфера, да съобразиме омекотяването, да съобразиме дистанцията, на която ще ползваме, фита е много важен да съобразим и разбира се, не трябва да подценяваме дропа, т.е. ако бягаме обичайно с традиционни обувки, да, може да опитаме да бягаме трейл с по-малък дроп, но както ти в момента си с нула, с тебе между времето си говорихме
Докато извади обувките и ти спомена, че се готвиш за този дроп и да бягаш с него от доста време. Така че, нека да кажем на хората, които ни гледате, не е, че просто днес си изкушен заради фита на обувката, ти имаш цел да свалиш дропа и работиш върху това. Да, това е важно уточнение. Когато казах, че свалям дропа, това означава, че вървя в този процес от някъде 3 години. В началото дропа ми беше 10, дори имах едни обувки, забравих бранда Ласпортива с 11 мм дроп. И постепенно намалям дропа и в момента съм на 5 мм, 4-5 мм, но това ми отне 3 години. Добре, бягай си, да. Избираме скорост, която ще ти е комфортна. Аз пускам 8 км в час, което може би ще ти е бавно. Спокойно можеш да коригираш тук. С плюса, директно 12 км в час. Истината е, че след това бих препоръчал по дължината на магазина да ги усетиш. Просто защото бягащата пътека е една така супер изкуствена и понякога мамища на тил, така да се каже. Така че, нали, тук се опитваме да запази баланс, има хора, които са бягали на пътека, нали, тя дори отнема време да се справят да бягат нормално. Аз нямам перфектна техника на бягане. Полезни ги стъпваш, в момента стъпваш окей, в момента стъпваш на предна част, в момента на цялото дил, но със сигурност не приземяваш на петата гледната страни. Да, точно така стъпвам, това ми е най-естественото бягане. Да. А по време на бягане как усещаш обувката, смисъл пространството, дава ли ти някакъв дискомфорт в момента? Не, възползвам се от пространството. Че от много хора са спокойно пръстите. С най-голямо удоволствие, нищо не ме ограничава. Усещането е страхотно. Така ти правилно забеляза, че понякога стъпвам почти на цяло ходило. Всъщност, когато казвам, че стъпвам на предната част на краката, това не означава, че стъпвам на пръсти, но много хора си мислят, че бягаме на пръсти, ето така. Не, говорим за митфуд, което грубо казвам са възглавничките в тази част. Да. Горе-долу има, може би, 1 сантиметр, точно, преди да се удари петата. Така, и трябва да направя някакво обиколки на магазина. Да, аз бих те посъветвала точно така, без да се движи нещо под краката ти. Понякога забелязвам на видеоанализ, който правя сам на себе си, да, че имам понякога леко захлупване. Да. Ето това, приземявам се първо на тази част. Тоест повече на външната леко? Да. Не винаги, но... Определено. Не съм стъпал на пета. Виждам те, че сега пробваш да го направиш. Да, но... Но той изглежда неестествено просто. Да, отказах се от това бягане от самото начало. И вече дори не мога да бягам. Беше много интересен процес. В началото ми беше странно да бягам на предната част от ходилото, а вече ми е почти невъзможно да бягам на пета. Добре, и общо взето това е процедурата при закупуване на обувки. Със сигурност е добре да се пробват няколко различни, т.е. понякога идва бегач, който е чел много за даден бранд и е фен на бранда и казва, аз искам само тази обувка или този модел. Много е важно да не изключваме останалите възможности. Тоест, преди да сме пробвали, да сме се убедили, че това не е нашето, че не е окей. Защото понякога има бегачи, които казват, не аз този бранд, имали са лош опит, примерно с модел на бранда, и казват, не аз този бранд, повече не искам да го погледна. Факт е обаче, че може да има модел, който изключително много ще пасне на бегача на база на нуждите, които ни е споделил, очакванията, които има към обувката. Така че е важно да не изключваме, т.е. да си дадем време. Когато избираме обувка, да си дадем време, да знаем, че ще трябва да пробваме няколко обувки, да помислим спокойно. Нали, със сигурност ние се опитваме да избягаме от другата крайност, нали, да даваме прекалено много информация на бегача, защото особено когато той е още начинаещ, това страшно много разколебава да вземе решение. Просто защото той така или иначе не може да изходи от собствения си опит. Така че тук трябва да се намери баланс. Нали? Трябва да знаем, да сме информирани за обувките. Понякога, когато сме начинаещи, сега започваме, може би трябва
ще трябва малко повече да се предоверим и дори избирайки си обувка да има, да си остане някаква вратичка, че може и дори нещо да сме пропуснали и да не сме си избрали правилната обувка, но със сигурност ще го разберем, когато изградим малко повече навици, побягаме малко повече, за да опознаем по-добре и себе си. Да, и в крайна сметка от личен опит мога да кажа, че това, че ще сгрешим с няколко чифта обувки, надявам се всички да могат да си го позволят. Да, това звучи страшно да сгрешим с няколко чифта обувки. Не, говоря за 5 години и имам предвид, че аз пак ги ползвам, но не би ги ползвал за сериозни състезания. Точно така, да. Това не са точно моите обувки, в които искам да прекарам 40 часа и да измина 160 км. Това грешна обувка за мен не означава, че не мога да я ползвам напълно. Според мен дори много помага, когато се... На всяка тренировка се сменя дропа, се сменя самата обувка, ротацията, така се активират различни мускулни групи и се тренира най-добре, защото ако ползваме само един чифт обувка, дори в по-продължителен период от време, това всъщност може и да се окаже, че не е добре. Съгласна съм. Тук напълно се съгласявам с тебе. Понякога дори си мислим, че някоя обувка... не е нашата, обаче се оказва, че не сме и дали шанс. Тоест, ние сме решили, че искаме да променим нещо в обувката, да слезем на малко по-нисък дроп или някаква друга характеристика да променим. И в началото наистина е необходим период на адаптация, така да се каже. Няма как с обувка, с която сме бягали и сме направили, примерно, 600, 800, 1000 км, купувайки си нова обувка, която е с различни системи на комфорт, на поддръжка, да сме с очакването, че веднага ще се почувстваме така, както сме се чувствали с другата обувка. Нали? Да. Необходимо е някакъв елемент на адаптация. Затова казваме едни 50-60 км, в които, така да се каже, да свикнем с обувката. Даже много често предупреждаваме бегача, нали, връщай се и към старата си обувка, ротирайки, защото не е необходимо да стресираш организма с една промяна, нали? Защото ти си прав, че самите брандове, дори при системите за сапорт, за поддръжка и контрол на пронация, те са различни. Всеки бранд има различна концепция и различно от гледна точка на това как точно да коригира пронацията, нали? Тя концепцията е ясна, че искат да подкрепят ходилото, нали? Да не се получава овър пронация. Така че, наистина, за да свикнем с новата обувка, трябва да й дадем шанс и така да се каже, да не я напъваме от първия път. Тоест, имали сме и такъв казус, нали? Бега се поделя, купува си обувка, тя е страхотна, още на първото бягане отива и прави примерно 20-30 км с нея и казвам, аз усетих дискомфорт. Да, необходимо е време за адаптация, обувката да се очупи, така да се каже, а не случайно и преди състезание не е добра идея да си купим обувки. Да, нали? Трябва сме побягали. Това е така, защото тя обувката трябва да се поучупила, грубо казвам, нали? И трябва текстилът да ни е комфортен, да е помекнал, пяната да е вработила, така да се каже, нали? Да, и нашия крак да е свикнал, мускулите да са свикнали с точно конкретната... Специфика на модела, специфика, да. Специфика, мекота на подметка и дроп. Това е много важен момент, за който аз забравих, така че е хубаво, че ти го сподели. А когато каза стари обувки и километри, се сетих за един друг въпрос. Кога да си сменим обувките? Ох, този въпрос е много болна тема, защото доста от хората са с нагласата, че обувката за бягане е като обувката, която носят в ежедневието. Тоест, поддържайки я чиста, нали, естетически изглеждаща добре, може да продължим да си я носим с години. Само че в обувката за бягане не е така. Живота на обувката за бягане е в избягани и изминати километри с нея. Тоест, отчитаме и километрите, с които ходим с тази обувка. Нали, не само тези, които сме бягали. Много зависи от самата обувка, дали улекотен и състезател, но там живота в самата обувка е по-малък. Може да е от 400, може да стигне до 800 км. При обувките, които са малко по-традиционни, там вече, нали, живота се смята, че е между 800 и 1000 км. И пак казвам, това са някакви граници, които обаче не са валидни за всички, защото ще дам пример, ако трябва да сравним двама бегачи, един е малко по-тежък, малко повече килограми, другият е по-лег бегач. Нали, този, който е по-тежки, със сигурност ще амортизира по-бързо обувката. Нали, бягайки, ние стоварваме многократно нашето собствено тегло. Така че очакването е, че пяната при по-тежкия бегач съответно ще се износи комфорта и малко по-бързо ще свърши, отколкото на лекия бегач. Има и друг фактор, стил и техниката на бягане. Ако имаме някаква специфика, тя предразполага обувката да се износи в определена зона по-бързо или да се скъса в определена зона, това също ще намали живота на обувката за бягане. Така че тези километри са, така да се каже, някаква рамка, но ние трябва да се опитаме да изходим и от собствените си нужди.
Тоест, спецификата, дали износваме наистина някъде обувките по специфичен начин, което прави обувката по-деформирана, нали? Тя износвайки се в едната зона, там е по-малко пяната или гумата се изтрила, съответно самата обувка се изкривява в тази посока, тя започва да не ни подкрепя достатъчно бягайки. Така че, нали, много е важно да изходим и от... Здрасти, Дани! Много е важно да изходим и от себе си. Не само това, че производителя ни е казал, тази обувка е дюрабъл, поне 1000 км и така нататък. Добре, благодаря ти, Мария. Аз се надявам да сме успели да помогнем на хората да вземат по-информирано решение. Нека не забравят, че въпреки, че хора като вас изключително много помагат, изборът също така е личен и трябва да бъде съобразен с личните характеристики на конкретния човек. Така че се надявам да сме им помогнали и да си избират смело и да пробват и да бягат смело. Много ти благодаря. Аз също благодаря за този разговор. Беше ми много приятно. Искам само да вметна, че не искам да изглеждаме така, сякаш ние обгрижваме единствено и само бегачите в София. Работим и с всички останали градове, т.е. правим консултацията възможно и по телефона, и през съобщения на Facebook страницата ни, и през имейли, т.е. задаваме малко повече на бегачите, тези въпроси, които зададох на теб, ги задавам и на тях, да добием обратна връзка. Факт е, че не може да видим точно как стъпват, нали, какъв е стила и техниката на бягане, но се опитваме да разберем малко повече от тях, за да можем да ги ориентираме и тях, защото наистина някакси не приоритизираме само работата в търговските обекти. Само това исках да вметна. Така, значи е най-добре хората да ви посетят в магазина и вие в София имате два магазина. Точно. В Младост и на Черни връх в Сити център. Вече Парк център. Парк център, да. Мол. Да. В други градове имате ли магазини? Нямаме в други градове, но наистина се опитваме да сме максимално подробни в комуникацията с клиенти от разстояние. Дори поръчките онлайн, които потвърждаваме по телефона, се опитваме поне да уточним с клиентите дали са бягали с този бранд, дали са съобразили размера си, защото ето нещо друго, което не засегнахме като тема, е размера на обувката с бягане. Тоест, всеки бранд има собствена номерация. Това, че ползвам Хока 41,5 не означава, че и Алтра ще е 41,5. Да, и при Хока дори е 41 1/3, което грубо казано е 41 дори, защото ако е 44 2/3, тогава го числим към 44,5. Не можем да изходим и от UK US номер, защото европейския номер е този, който ти спомена, примерно 41, 42, 43. Също сантиметрите се ориентира. И всеки производител дава сантиметри, отговарящи на номера. И когато се избираме от дистанция обувки, трябва да съобразим сантиметрите. Тоест, на удобна наша обувка да погледнем езика и да видим колко сантиметри са отбелязани там. Ако не са отбелязани, в онлайн пространството има достатъчно много информация, написвайки size chart и съответния бранд, да се ориентираме, знаеки, че носим 42, колко сантиметра е в този бранд и колко са тези сантиметри на кой номер ще отговорят в другия бранд. Да речем, че човек има нужда от онлайн консултация, не от София. Да. Ще ви помогне ли на вас, ако той си измери точно колко сантиметра е крака? Не, това не би било добър. Би било някаква отправна точка, но истината е, че по-правилното е спортна обувка, в която бегача знае, че има аванс и знае, че тя му е добре като дължина. Измерването на крака е много специфично, защото знаеш, че някои хора им е по-дълъг палец, а на други хора специфичен е втория пръст. Още повече, нали, че ходилото не е един правоъгълник, който да измерим от нали, страната да я намерим перфектно. Нали. Тук говорим за ходило, за специфика, за нали, свода участва, ако си очертаем кръка, нали, примерно и очертанието измерим. Да, би било ориентир, но тук има по-голям шанс да не оцелим точния номер. Но не смятам, че това е драма. Ако сме изчистили кой е модела, нали, това, че една обувка ще се върне и ще изпрати друга, не мисля, че е чак толкова страшно. Така, а за хората, които не могат да ви посетят физически в магазина, какъв е предпочитаният начин да се свържат с вас и да получат асистенция, да им помогнете с избора и те да си поръчат съответно? Често казано, нямаме някакъв начин, който да е фаворит за нас и който, на който да кажем на 100%, че това е вариантът, в който веднага ще получат отговор. Тоест,
Понякога ни спращат имейл, имаме възможност веднага да отговорим на имейл, да си спратим въпросите, да предложим модели. Друг път имейла е останал примерно малко на заден план, защото вършим някакви неща и може да отговорим след няколко часа. Истината е, че когато някой се обади по телефона, може би това е най-бързият начин да прочете самата комуникация, да бъде не толкова изкривена, защото на момента, ако не е разбрал някой от нашите въпроси, да зададе той допълнителен въпрос, така че да тече комуникацията по-отворено, така да се каже. Да, защо те питам? Защото искам хората да се свързват с вас, а не с мен. Когато се избирате губки, затова искам да знаят, че смело могат да се свързват с вас по телефона, да ви пишат Facebook, имейли. Много лесно могат да намерят Running Zone в интернет. Точно и да ви питат смело и вие ще им помогнете. Ще направим всичко възможно, ще бъдем максимално откровени с тях, ще споделим това, което ние знаем, така че те да могат да направят своя информиран избор. Добре, благодаря ти много. И аз. Между другото, главната причина, поради която се спрях на Running Zone, освен че са професионалисти, е, че изпитвам симпатии към техния магазин, защото когато за първи път започнах да бягам, след първите няколко бягания с обувки, които не бяха предназначени за бягане, отидох при тях. И тогава Никси, ако не знаете кой е Никси, значи сте съвсем нови в бягането и ще разберете кой е Никси. И Никси тогава беше продавач-консултант и ми предложи ето тези обувки. Това са първите ми обувки за бягане. Спомням си, виждате ли добре, това са Solomon Feel Razor. Не ги ползвам вече, те са на около 6 години, 5-6 години, поразлепили са се малко и в момента са музеен експонат, там горе съм ги закачил. Та от тях си купих тези първите ми обувки за бягане. Спомням си усещането тогава, отидох в магазина и те бяха 250 лева, това са много пари. И си викам, бре, ако взема да се скъсат след 20-30 км, какво ще правя? Но не се скъсах, между другото съм навъртял повече от 1000 км. Нали, личат се им, де, но погледнете, здрави са си. И така, друго нещо, на което исках да обърна вашето внимание е, между другото от South Running Zone си тръгнах с ето тези, Ultra и Inner Fle Quantic. Не съм сигурен за модела, но когато ги пробвах, си казах, това е обувката, която моят крак иска. Не аз, моят крак. Много е важно да не се ориентирате по някакви цветове или модни тенденции. Това въобще не ми е любимият цвят. Въпреки че всъщност не знам, но цвета въобще не е от значение за мен. Просто ходилото ми се влюби в тези обувки. Купих си ги, между другото. Не си мислете, че правя просто правя реклама на Running Zone. Така, ако това, което исках да обърна внимание, което не обсъдихме, е веднъж Божо, ако пък не знаете кой е Божо, значи сте хокеисти. Божо ми каза за един минус на обувките като Ultra, които са много широки отпред. Поне при него това се получава. Това са хоката ми. Тъмно ли? Така. Виждате хоката, колко са по-стеснени тук отпред. Не много по-стеснени, но когато сте вътре с крака си, се усеща, те са много по-широки. Значи при дълги спускания, при хоката и тези въобще обувки, които имате стеснение тук, получавате повече сапорт. Докато при тези, особено както в моя случай, както си взех един размер по-големи, при дълги и стръмни спускания, кракът ви може малко да започне тук да шава, да играе така. Поне Боже, веднъж би имаш този проблем. Имайте го предвид. Много хора ги предпочитат за терени, които нямат особено голяма денивелация. В смисъл,
за някои може да не са подходящи за така наречените скайранове, тъй като имат много стръмни и остри спускания по разни каменаци и тук вече може да започне да вишава крака. Но аз за щастие не съм си повредил краката и те са доста, пръстите ми са доста широки и горе-долу се изпълва the toolbox. Toolbox. Така и се казваше, да, кутията за пръсти си. Така че мисля, че няма да имам този проблем, пък аз какви спускания правят, знае ли се. Така, исках да ви покажа и зимните ми обувки, които всъщност ги ползвам в Лапландия. Това са също обувки на 1000 км. 1010. Между другото, тази холка е за холката, за която говорих в магазина, която също е на... и тя е горе-долу на 1000 км. Знам, че трябва да сменя, но няма пък. Ще видя колко ще изкарате. Така, тези са ми зимните. Показвал съм ги в други видеа. Имат шипове. Виждате ли шиповете? Значи, за България може и да не ви се наложи да имате такива обувки, но ако мислите да се местите и да живеете в Северна Финландия, това е единственият начин да бягате през зимата, което започва през октомври и свършва май. Иначе може да се прибиете много, много зле. Така, а другото нещо, с което се прибрах от магазина, са чорапи с пръсти. Любимите ми чорапи с пръсти. Ако за тези, които не са виждали, виждали са много от моите видеа, че ползвам чорапи с пръсти. Или така наречените кракавици. Никола, мисля, че ги нарече веднъж кракавици, от него я знам тази дума. Предимството на тези чорапи е, че пръстите ви не се жулят едни в други, докато бягате. Понякога, когато бягате дълго време и пръстите на краката ви правят така и излизат разни мазоли по средата. Аз харесвам чорапи с пръсти, защото и се избяга това прожуване и също така ми разделя малко, отваря ми малко пръстите и просто свикнали веднъж с тези чорапи, му се струва малко клаустрофобично, поне на мен, при други обикновени чорапи. Като чорапите с пръсти също, чорапите всъщност са много голям фактор при бягането. Значи съставите ви памучни чорапи, няма да стане работата. Значи тези чорапи, които са предназначени за бягане, между другото сега ще сваля чорапа, с който съм в момента, те са подсилени тук отдолу, на ходилото, удебелени са, здрави са. Искам да ви покажа ни чорапи, само момент. Понеже ни хубави чорапи, като нищо може да струват 30-40 лева и някой ще си каже, о, аз толкова мислех да дам за обувки. Разбирам, скъпи, значи ако си мислите, че бягането е ефтин спорт, но искам да ви кажа, ето тези чорапи, този бранд е Bridgedale, мисля. Тези чорапи са ползвани толкова много, на почти всичките ми бягания и ултри, между другото, почти всичките. Тези чорапи са на 8 години. Ползва съм ги хиляди километри, много от бяганията ми и утрите и тренировките. И да ви кажа, въобще няма и следа от износване. Същата е работата и с Injinji. Тези чорапи също са на хиляди километри. Та не се плашете от цената. Значи хората са се погрижали да произведат качествени продукти, а не просто да ви вземат парите, и ако чорапите струват 30-40 лева, повярвайте ми, производителите имат много основателни причини да сложат такава цена. Така, нека да направим един експеримент. Първо, ето тези мои сравнително официални градски обувки с тези Ultra. Гнете отпред. За каква разлика става въпрос? Според мен това е едно чисто маркетингово и модно недоразумение. Тази форма на обувката няма нищо общо с
натуралната форма на поне моя крак. Ето е формата на крака ми. В тази импровизирана лаборатория реших да направя няколко теста. Реших да съпоставя формата на различни видове обувки. Спортни, градски, официални, неофициални и какви ли още не. Съвсем елементарен тест, който може да направите вкъщи. Така, виждате, да речем, формата на тази сравнително официална обувка и виждате формата на алтра, която следва естествената форма на един човешки крак, преди да е деформиран. Тук имаме един много интересен чифт обувки. Това са обувките на Йоци. Йоци, пещерният човек, намерен през 1991 година. Обувки, всъщност тези обувки не са на Йоци, те са на Надя, но са направени по образ и подобие на обувките на Йоци. Обувки, които са направени преди около 5300 години. Напълно, дизайнът е напълно необременен от модата и от различни необясними маркетингови трикове. Просто човекът е седнал, най-вероятно сам си е направил обувките и е следвал някаква логика. И логиката е най-логичната възможна да следва формата на крака си. И тук една много иновативна фирма, Otzi Shoes, са си патентовали модела и са започнали да произвеждат такива обувки, които са много подобни на Altra, между другото. И така, един друг модел, с който ще е много интересен, са Five Fingers-ите. Аз съм щастлив да имам така нареченият Five Fingers стъпало, тъй като по някаква причина съм бил късметлия и не съм си деформирал краката с някакви тесни обувки. Деформирани крака, вече стоят ето така, или пръстите са вече един на друг, изкривени. Ако краката са ви ето такива, не знам, аз не мога да ви помогна, но се надявам това да е разрешим проблем и да се лекува, ако кракът ви ето така. Но, важното е, според мен, да опазим краката си в ето такава форма. Естествена форма. Форма Five Fingers. Ето. Така, вижте какъв елементарен експеримент си правя аз. Тези обувки са на Надя. Evergreen модел. И ще извадим стелката. Това е помещението вътре в обувката. Не знам дали помещение е правилната дума, но сещате се какво се опитвам да кажа. И ще помоля Надя да постави крака си върху тази платформа, която всъщност има дроп. Значи формата на стелката, както виждате, също не се връзва с крака на Надя. Въпреки че Надя вече има сравнително леко, така да се каже, повредена форма, тази повредена форма на крака е по-често срещана при дамите, тъй като те купуват по-малки, по-тесни обувки, които понякога са на токове и крака им се забива надолу под тежестта на тялото и със силата на гравитацията в една фуния. И виждате, че малко тук са притиснати тези пръсти. Правим контур около конверса с червения маркер. Okay. Сега, били си пустите. Could you please put your foot on top? Okay. Thank you. И виждате за каква фрапираща разлика става въпрос. За такъв тип крак, Five Fingers може би са неподходящи, защото тези два пръста ще си влезат правилно в където има мястото, но тези може би ще достигнат до половината на обувката. Така че Five Fingers не са подходящи за всеки крак. Подходящи са само за късметлиите. Тук ще направя контур на стелката на тази модерна красива обувка.
и отгоре ще поставя крака си. Ето тук с тегло, малко от теглото на тялото ми. Виждате, това е кръка ми, който трябва да се събере тук. И ако работя в офис, трябва да прекарам 8 часа по този начин. Плюс 2 часа в задръствания, 10 часа. Тук мога да извадя стелката на Алтра. Тази обув, тази стелка е на Надя, така че нейният крак е по-малък и по принцип ходилата на дамите са по-тесни от тези на мъжете. Но това е една от причините, поради която има обувки за жени и обувки за мъже. Не е просто... Не става просто за външния вид. Разликата във външния вид на обувката. Ето, моята лява стелка с лявата стелка на Алтра на Надя. Искам да ви кажа, че тези обувки, тези вид, този тип обувки са голямо недоразумение. Мисля, че всички дизайнери, които са правили такива обувки, трябва да се извинят на човечеството. Това, което открих, че работи най-добре за мен, е да сменям обувките на всяка тренировка. Така активирам най-много различни мускули под различен наклон, сътресението при удара с земята е различно и затова гледам да имам повече обувки и затова сега ще видите колко скъп спорт е това, ако искате да го правите по един по-така отдаден начин. Първо, преди време бях фен на Саломон. Тези обувки са на по около 5-600 км. Не мога да кажа нищо лошо за тях, но нещо не са точно моите обувки. Просто като не знам наистина какво да ви кажа. Нищо лошо не мога да кажа за Соломон, но вече не искам да си купувам повече Соломон, поне за сега. Понякога правя тренировки с тези супер поддържащи хока, понякога с моите Five Fingers. Това са обувки, за тях задължително трябва да сте или боси, или да имате чорапи с пръсти. Имат подметка 3 мм с нулев дроп. Трябва да сте много внимателни, когато преминавате към такива обувки. Не препоръчвам повече от 2-5 км в началото. Дори и до ден днешен никога не съм бягал повече от 10 км. Сериозна работа са тези. Много разпознавам хора, които бягат много дълги от ултри с Five Fingers, но това изисква много, много време. Много обичам такива минималистични. Тези също са на над 1000 км. Merrell, 8 мм подметка, нулев дроп. Никакво умекотяване, просто естествено бягане. И така, може би след това видео се чувствате още по-объркани. Но това е положението. Надявам се да сме ви помогнали с благодарение на Мария. И вече да може да имате по-информирано решение и да сме ви дали някакви насоки за мислене. Ако имате въпроси, разбира се, пишете ми, но най-вероятно няма да мога да ви помогна, просто имайте го предвид това нещо. Препоръчвам ви да се обърнете към Running Zone, може да им пишете във Facebook. И това е за сега. Това е от мен за обувките. Успех ви пожелавам и бягайте разумно!